всички! Аз съм Разчесък и съм ви подготвил нова изненада. Това е Миризлив, сещате се какво? И аз съм неговия създател. Така, ако този клип събере 50 лайка, ще кача нов епизод. Разбира се, ако ви хареса. Моля, пишете коментари, това ще ме зарадва. И влизаме! Квадратния улик на Майнкрафт. Така. Намираме се на булевард Агнешки педал. Тук щеше да е къщата на богаташа Рангел Стоичков. Обаче той отиде да си купува материали за къщата. Тук е общата ми къща с акватиранта и двамата мангала, Кочко и Мочко. На акватиранта ми се казва Пики. Така. Чакай да не му руша къщата, защото той ще ми си ядоса. Така. Ето тук живея с моя секватирант Ники. Не Пики. Пики. Се казва. Той тук държи цигарите си, наркотици и други вредни неща. Тук държи щурти. Това пак е негово шкафче. Тук правим тронове мечове, какво мога да се сетиш. Е тука. Ето ги. Даже и ковахме дъски с пирони. Тук готвим вкусна храна и си варим чай. Аз спя тук, а той ето там. Тук живеят двамата мангала, тук спи единия, тук другия. Имат общ шкаф и правят магии и чародейства и пишат много книги. Но правят много магии. Уа! Последната магия изби пресетата, човек. И фана на бъс. Колипайте. Някой ма гони, бягай! Бягай, някой ма гони! Оле, бягай! Бягай! По-добре иди да вкочи нас! Бягай! Някой пак избил пресетата. Мамка му. Е по-добре е тук в кочията, отколкото там горе в една къща. Еми, това беше от мен. Ако искате друг епизод, ако съберем 350 лайка, ще има нов епизод. Еми, това беше от мен. Дано да ви харесва клипа. В следващия епизод, ако съберем 50 лайка на този, ще кача как ще посрещнат Горния Прудев, богаташа, който отиде за материали. Това беше от мен. Разчесък. И ловец съм, и рибар съм.